Здравейте! Аз съм Теодора Цончева, а това е 10-то ми видео! Не е 10-то поред в канала ми изобщо, но със сигурност е 10-то немузикално и откачено. Затова искам да кажа на всички, които всеки четвъртък чакат видеята ми и отделят от времето си, за да ги гледат, благодаря ви! Страшно много ви благодаря и много ви обичам и лудостта ни е взаимна! А на всички, които гледат за първи път мое видео, добре дошли! Благодаря ви, че се присъединявате към клуба на откачените хора и ви обещавам, че занапред предстоят много интересни видеа, много забавни проекти, много позитивизъм и много усмивки! Така, без да губя повече време, започвам да се отдавам на отговорната задача да направя 10-то си видео за вас. И тъй като е 10-то, исках тематиката много сериозно да ме вълнува. Затова избрах да говоря за едно от най-любимите си неща в живота, а именно храната. В моя свят известната поговорка гласи: кажи ми какво ядеш, за да ти кажа какъв човек си. Може да разберете страшно много за един човек по това какво яде. Затова нека хвърлим по едно око или по една мигла на видовете хора според храната. Първия вид – снобарите. Това са хората, които винаги може да срещнете в гурме ресторантите. Те обичат да ядат красиво поднесена храна в ето такава миниатюрна порция. И аз просто не мога да разбера дали наистина стомасите им се нуждаят от толкова маничко храна, за да оцелеят, или те са ги свикнали на този режим, като са ги свили твърде много, или в свободното си време просто ядат банички, мекички и всякакви бабини гозби без никой да ги види, но когато отидат в ресторанта си поръчват тази красиво поднесена миниатюрна порция. Аз просто не мога така. Не си представям този начин на живот, затова ви представям втория вид, а именно готините хора. Или поне според моето скромно пристрастно мнение. В скоби, хората, които се наслаждават на храната. Това са хората, за които грозен, но зверски вкусен е много повече от просто реклама на десертче по телевизията. Те може би нямат перфектна фигура. Може би винаги им се иска да са няколко килограма по-слаби, да тренират повече, да се хранят по-здравословно, но в момента, в който сложат любимата си храна от другата страна, а именно пиците, пастата, сладките изкушения, везната му металически натежава и перфектната фигура отива да гледа Бриджит Джонс, която е тяхна съмишленичка. Отива на кино. Това сме ние. Просто не можем да се лишим от любимата си храна в името на това да изглеждаме перфектно, защото твърде много обичаме храната. Третия вид. Хората, които не знаят как да се наслаждават на живота. Разбира се, тази оценка е малко пристрастна. За да ви обясня с точност кои са тези хора, ще ви споделя една лична история. Преди време си говоря с един приятел по Skype и му се оплаквам колко съм гладна и как цял ден нищо не съм яла. За щастие, се оказа, че той е на моите честоти и също не беше ял нищо цял ден и умираше от глад. Като разбрахме, че не можем да мислим за нищо друго, освен за храна, решихме да затворим, да отидем да хапнем нещо и да се чуем отново след това. Речено сторено. Отидох аз до хладилника, извадих всичко, което намерих, намазах си страшно много филе и слютеница, майонеза и всичко, което успях да открия. След това се върнах, обадих му се и почнах да му се оплаквам колко пък съм преяла този път. Оказа се, че той отново е в моето положение и също бил преял. Било му супер тежко, защото изял една огромна, представете си, зелена салата. Така че да, това са хората, които според нас, втория вид, нищо не едат и са окей с това. Компютърът в моя мозък не разбира как е възможно да ти стане тежко от една салата и дори как е възможно изобщо да се заситиш с нея. Така че, мили мои хора от втория вид, ако имате близка среща с тези от третия вид, близки срещи от третия вид, колко съм умна! Ако седнете на заведение с тях, бъдете подготвени, че вие ще си поръчате цялото меню, а те ще си поръчат само салата. И накрая тези, които ще се преяли, ще бъдат те. А сега внимание! Най-ужасният вид. Хората, които мразим. Най-големите ни врагове. Четвъртия вид. Тези, които ядат всичко, но нищо не им се лепи. Тези хора винаги изглеждат перфектно. Все едно са или на фотосинтеза, или пасат трева по цял ден. Обаче не е така, защото те могат да изядат повече джънкфуд, отколкото всички ние някога сме виждали. Хората от четвъртия вид много напомнят на тези от втория. Но разликата помежду им е, че докато хората от втория вид осъзнават, че нямат перфектна фигура и въпреки това избират да ядат, то тези от четвъртия могат да ядат, защото са перфектни така или иначе. В смисъл, що да не ядат? Затова, ако имате в обкръжението си хора от четвъртия вид, просто трябва да се примирите. Те винаги ще могат да изядат едно парче пица повече от вас и все пак ще изглеждат 10 пъти по-добре. Благодаря ви, че гледахте 10-то ми видео! Вуу!
Както вече споменах, обещавам ви много интересни видеа и проекти и за напред и ви обещавам да се опитвам максимално да се развивам, за да ви предлагам най-доброто качество, което заслужавате. Ако това видео ви е усмихнало и ако харесвате това, което правя, дайте ми вашите одобрения под формата на палци нагоре. Също така, в случай, че все още не сте го направили, не забравяйте да се абонирате за канала ми тук, защото правя нови видеа всеки четвъртък. Също така може да видите предишното ми видео ето тук, което е реакция на K-pop и е доста по-различно от нещата, които обикновено правя, но пък беше пожелано от много от вас. Благодаря ви, че стоите до мен, пожелавам ви много хубав ден и до скоро!